Как си? Кво си правиш? Предлагам ти да влезна в теб и да не излезна оттам една седмица. Искаш да усетиш тръпката да го направиш двама 19 годишни? Знам, че трябва да кажа нещо, за да завържа разговор, но всяко начало ми се струва банално. Вечеря, кино, секс. Бейби, по жени падаш ли си? Какво въртиш и сучиш? Колко струваш? Мацо, ще ти правя садомазо. Любовта е черно-бяла. Евала мила, аз кул съм.